Снимаме. Добър вечер, включваме се пряко от квартал Модерно Предградие. В момента намираме в блок 3 вход е етаж 7 апартамент семейство Георгиеви. В момента се опитваме да свържем компютрите, но ето тази машина нещо няма ток към нея. Ето го педераса, който включва Това са част човек ще трябва да изрежеме лицето му, защото е подсъдим човек, това, което го правим тук в момента. След малко очакваме да направим най-накрая един бургер. Това е наш приятел Здравко. Здравко, покажи се, помахай ръка да поздрави майка си, нещата става. Не, не съм поздравител. Добре, Аз съм да поздравя, да. поздравете някой. Здравейте, значи аз казвам Виктор Николаев Слишков и много бих искал да поздравя моите Слишков! Значи поздравявам моите родители, много обичам мама и тате, много благодаря на всички, на менеджера. Много благодаря за подкрепата на моят продуцент, просто той много ми помогна, нямаше да успея без него. Много поздрави на Геша, един мой приятел, чукам го редовно много. Да, извинявам. Я го, я! Извиняваме се. Включвам отново, казвам се Мартин Манолов и искам да поздравя всичките зрители на нашата телевизия. Хулиган с песента Мила моя мамо, сладка и добричка, как ти казва мамо, колко те обичка. Бата, един път така се бяхме маскирали, че не можахме да се познаем, така най-добрите си приятели, толкова се бяхме, не можахме да се познаем най-добри приятели. Някой да ми даде да разполител така. Сочи момент, сочи. Свичаш от тия в грода става, тапанари. Няма да отида там. А тук е топ. Абе, ти знаеш какво е контакт? Не ми каза разполител, бе, пак. Казах ти щепсъл. От разполител. Ате, слушай ме са, тапанар такъв. Това тук не работи. Тук са ми за монитор. Тук има две места. Ай, братле. Само изжига разполител. После боли не. Казах ти щепсъла от разполител. Само Дай да ти фара да го умреш. добре, аз попашвам. Дай да не фащаш ти шкати, бъди си. Не искам да умирам. Искам да живея. Кой мога да го фане? Во? Какво става? Ало! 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 Иване! Какво е? Кажи. Какво е? Какво става? Копане не мога. Щупиха ми го, бе! Абе, това за порция ориз ли, бе? Абе, бе, бе. Замуташ игра, нали? Да. Не, малко си. Така че по-просто си прави някакви кули по въздух. Правим хидри, бе. Хидри кули. Знаеш колко направиш? Направиш, ама не се по въздух, не направиш тази града. Откъде е? Вече добре, Его и Виктор. Видя ли го? Да. Дева. Как ми дразнате така. Откъде значи съм там, бе, братле? Разкривате Содър. Да те разкрива, мате. Кога ме е разкрил, бе, копе? Го ли видя? Содър Лов те разкрива. Не съм го видял. Бати тапаците, братле. Там на компютъра му влиза там. Не става. Да. Това компютъра какво правя? Ти си няма мога да ги А засеш. защо... Компютър какво прави, бе? Това се е програмирано. Това е някакъв бъгъл, бе, братле.
Известно време. Береш гърба с бирни капачки.